Софокъл, Антигона. Пети епизод. Влиза прорицателят Тирезий, воден от дете. Тирезий. Старей тивански, ние вървим и двама, но гледа Сал единият от нас, че слепият не може без водач. Креон. Що има ново, драги ми Тирезий? Тирези. Ще ти обадя. Само слушай ти. Крион. Не съм отхвърлял твоите съвети, поне до днес. Тирези. До днес честито държавния ни кораб управляваш. Крион. И много аз на теб дължа. Тирези. Но знай, че твоето щастие бедата застрашава. Крион. Що има? Твоите думи ме смущават. Тирезий. Ще разбереш ти всичко, щом ти кажа предвестите на моето изкуство. Аз бях в свърталището, гдето предвестниците птици се събират, и чух зловещ и гневен писък. С крила една се с друга биеха и скубеха те яростно там своята пирушина. Обзет от ужас, мъртвите от тях на жертвени като рихас, и пламък не се възе над него. Разтопена мъста им се изкапа в пепелта, с цвъртение и дим. Излъч се пръсна по въздуха, оголенди кости разлияха. Това са предвещания зловещи, тях каза ми ги отрокът. Той води мен, а аз народа водя. О, царю, знай, за твоята присъда те с ужас и града ни сполетяха. По храмове, по домове, навред разнесоха мисата на убития. Едипов син и птиците и псетата. И за това ни нашите молитви, ни жертви боговете ни приемат, ни жертвен дим. И благовестен звук не дават вече птиците, напити с кръв от тялото на падналия мъж. Мисли за туй, мой синко. Всички ни грешим. Така на смъртните е отредено. Ала сгрешилият човек не е безумен, нито нещастен, ако напразно не упорства и се покая за греха си. Упорството невежество показва. Към мъртвия бъдите милостив. Нападналия не мъсти. Каква ли слава над мъртвие да се погавриш, синко? А да послушаш благ един съвет, приятно е, щом полза носи той. Крион. О, старче, аз единствен съм целта, против когото в сговор мятате стрели. Сами гадателите мен не пощадиха, моите роднини на врага ме продадоха с измяна. О, радвайте се, сбирайте имот, индийско злато и янтар от Сарди, но чрез това ви няма да здобиете гроб за трупа. Не, дори орлите Зевсови да отнесат от кървавата плячка на трупа до неговия трон. Не се боя от таз нечистота и няма да позволя погребение, защото знам, че с нищо боговете да оскверни не може човек. Най-хитрият от смъртните Тирезии на срамно се падение излага. С подкупа цел кога се предаде на недостойни и лъжливи думи. Тирезий. Уви, разбира ли, замисля ли се някой? Крион. Как? Какво те с твоите празни думи означават? Тирезий. Какво съкровище е разумът за всички? Крион. Това е вярно, както и че безразсъдството е више зло. Тирезий. Това е злото в теб, което дреме. Крион. Не искам аз с обида да отвръщам, гадателю, на теб. Тирезий. Но правиш го. Пророческите думи, нали сам ти подкупни назова? Крион. Гадателите за пари са жадни.
ти рези, а всичките тирани пък обичат безчестно да печелят. Крион, ти знаеш ли, така като говориш, че си пред своите господари? Тирези, знам кому дължиш, че ти спаси града. Крион, изкусен си гадател, но другар и на лъжата. Тирези, с това ще ме принудиш да изкажа тайната в душата ми, запазена до днес. Крион, говори, но подкупът чрез твоите слова да не говори. Тирези, мислиш ли, че аз до днес съм само лъгал? Крион, не ще разклатиш моето решение. Тирези, тогава знай, не много пъти още на слънцето кръгът ще се обърне и смърт, един от твоите любими, ще покуси. Отмъщение ще бъде той от Тунес, кои ги няма вече. Защото хвърли в Аида ти обречената на живот душа и я зарови жива в гроб. Защото мъртвеца от приют лиши последен, обезчести трупа му, извърши онова, което не е властен ни човек, ни Бог да го направи. За наказание грозните Иринии, Аида и небето, що владеят, час сгоден пазят да ти отмъстят и мъки мъките ще следват. Сега ще назовеш ли пак подкупни пророческите думи? Близо час е и ще изпълнят твоя дом стенание и плач. Ще се надигнат градове, в които пси и птици са развлекли от трупани погребани миса и с неговия дух са осквернили домашните огнища. А стрелите са будени от твоите поругания. Аз гневно мятам в твоето сърце. Ръката ми е вярна и летят те пряко към целта. За те потърване няма. У дома, у дома да си вървим, дете. И нека той на младите да вади своя гняв. Да си вървим по-скоро. Ще научи как пред съдбата гордостта си ще смири. Излиза. Хор. О, царю, гневен си замина той, като остави грозни предсказания. А откакто времето мини от черна-бяла моята коса, не помня той лъжливо предсказание да е изричал. Крион. Както ти, уви, знам това и аз. И сърцето ми в смущение трепери. Да отстъпя, боя се, а да следвам още повече. Хор. Крион, Менойке е в син, бъди разумен. Крион, какво да правя? Казвай, аз ще слушам. Хор, невинната от гибел избави и за мъртвеца гроб създай. Крион, да отстъпя, съветваш ме, уви и аз прикланям. Необходимост на това ме кара. Хор, побързай. И заради себе си за тях се погрижи. Крион. Ето ме, отивам. По-бързо, роби, тичайте насам. И вие, стърнокопите, по-скоро, побързайте към хълма там, отдалечен. Самичък аз в тъмница я затворих и своята присъда сам отменям, който и като и връщам свободата. Кой знае дали най-мъдро е да се живее като пазител на престижа на закона. Пети стазим. Хор. Първа строфа. Ти, под много имена, когато всички славят гордост на кадмейската девица, син на Зевса грамовержец, Диониси, покровител на полята италийски, на долини или елевзийски, за Димитрини, тайнства, гдето идват вси народи, Бакхус, в Тива, що живееш, родината на Бакханки. На Тисменовия извор, тамо, где посейни бяха драконските грозни зъби. Първа антистрофа. Бакхус, който там седиш, със сияен ореол на скалата двоевърха, в вахически игри, курикийските нимфи бродят покрай извора Касталски. Ти,
що от гората низа, с брашлян зелен обвита и обкичена с лузя, слизаш с хор свещени химни долу в улици Тивански. Град от тебе най-обичан, заедно със своята майка, поразена от гърма. Втора строфа. Днес, когато градът страда от жестоко зло, ела като миниш с клоновете Парнаски, чрез вълните морски, чрез проливи в спасителен бряг. Втора антистрофа. Ти, водач на хора звезден, с възторжение сон, деви Баха, славещи всенощно, с песни, с танци, Бог всерадостен, ела при нас –